Употреба на TCP реално почти всичко, с което сме свикнали да работим, работи върху TCP. С изключение на DNS и Quick, всичко останало, с което сте свикнали, реално работи по TCP. Браузъра ви работи по TCP, Mail клиента ви работи по TCP, много от игрите ви работят по TCP. Да, при игрите е малко 50-50, защото имате и доста от тях да работят на UDP. Имате много неща, като BitTorrent ви работи на TCP. Въобще, сервисите, с които сте свикнали, най-вероятно работят по TCP. UDP най-често се използва в момента, когато вие сте използвате мултикаст, така че от една машина да изпратите едно пакетче и това пакетче да стигне до нова машина. Причината това нещо да работи там беше, че в UDP нямаме поредност на пакети, а всичката дейта, която ви трябва, трябва да има в този пакет и ако не го няма, просто го няма. Продължавате следващия пакет. Каквото сте получили, такова. Цялата работа, независимо дали имате TCP или UDP, имате следния казус. Имате един процес, разбирате вашата програма, да кажем web browser. Тя се комуникира с едно нещо, което ние наричаме TCP stack. TCP stack е част, която имате вътре в кърнела си. Тоест, говорим за Windows, Linux или BSD, няма никакво значение. TCP stack е имплементация, която е вътре в кърнела на операционната система. Вие е тази комуникация между процеса и TCP стека. За нея използвате нещо, което наричаме Berkeley TCP Sockets или просто Berkeley Socket. Отделя точно на application, ще ви разкажа малко как изглежда това нещо. Все едно вие отваряте файл дескриптор, само че с малко по-магически настройки на това файл дескриптор. Все едно отваряте файл, а му казвате искам да отворя файла с дестинация този IP адрес, с destination под този адрес и имате възможност да кажете искам да използвам този source IP адрес и този source port. Ако не изберете source IP адрес или source port, то когато отваряте connection-а, т.е. когато изпращате тази информация на TCP стека, TCP стека сам ще избере за вас source IP адрес и source port. Application от друга страна обаче не го интересува какви са тия source IP адрес и source port, стига да имаме да направим тръба между този TCP стек и другия TCP стек. Сега защо го разказвам това нещо? Защото от другата страна, този процес е тук и така, реално не знае, че в момента се установява connection към него, до момента, в който цялата тръба не е установена, т.е. нямаме гарантирано създаден connection. Този процес е тук е така отясно, реално идея си няма, че аз съм изпратил едно пакетче, с което казвам, че искам да се свържа с него. Защо? Защото това пакетче не стига до процеса, а стига до TCP стека на кърнела ви и там, докато не се извърши freeway handshake, за което след малко ще говорим, реално не се остава информация, не се предава информация към процеса. Кърнела все още чака да установим connection и чак след това ще каже на процесчето да, тук има един connection, да, тук има дейта за теб. Оттам нататък това, което се изпраща по TCP, реално ви е един стрим от данни, binary стрим от данни, които вие си предавате в едната посока и в другата посока. И това е. Съответно имате incoming и outgoing трафик, който може да разглеждате. Да? TCP стек е в кърнела и предполагам може да има различни имплементации на TCP стек, означава ли, че спрямо операционна система зависи колко бързо можем да обработваме пакети и това означава, че реално колко бързо можем да всичко да правим с нашите услуги, които използваме. Да, лимитирани сте изключително от TCP стека, но не само от него. Тоест, когато говорим за мрежа, трябва да видим първо Layer 2 нивото и там, където вече видяхме какви лимити имаме на ниво LAN card, на ниво switch. След това имаме рутер, на ниво рутер, някакви други лимити на колко пакета може да обработи в секунда, IP пакета може да обработи нашия рутер. Чак след това стигаме на TCP стека, т.е. имаш много други нива, където също имаш лимити, TCP стека не е малък bottleneck. Прав си да го взимаш предвид, изобщо не е малък bottleneck и зависимо от това каква имплементация използваш на TCP стека, наистина различна ситуация имаш на blog packets per second. Аз в момента работя върху нещо, което трябва да обработва около 13-15 милиона пакета в секунда и TCP стека, който трябва да си имплементирам за това нещо е много специфичен за моя казус. Не, то не е нещо, което бих сложил в Linux кърнела, например.
нещо, което на мен не трябва, просто за съответния казус, да мога по-бързо да обработя пакети и да не им добавям дилей на данните. Сега, друго важно нещо е, че зависимост от операционната система, имплементацията, която имате, има различни бъгове. Тоест, ако си работите само с една операционна система и то само една версия на тази операционна, да кажем Windows 7 с Windows 7, имате бъгове само за Windows 7. Ако работите с Linux kernel 4.12 и Linux kernel 5.0, имате бъговете и на Linux kernel 4.12 и на Linux 5.0. Разбирате ли? Тоест, това трябва да го имате предвид. Защото имате в едната страна този бъг, който ви е в 4.12 и в другата страна е този бъг, който ви е в 5.0. Така, интерфейса на това цялото нещо изглежда като имате два начина да отворите connection. Вариант едно е Open Passive, който е Listening State. Тоест, когато вие искате да правите някакво сървърче обикновено и то да слуша на някакъв TCP port, това, което искате е да направите пасивно отваряне на connection. Тоест, вие да кажете на TCP State, че е тук и така, аз искам да слушам на това портче, но казвате кое е портчето, което искате да слушате. Като при този Open може да му кажете освен порта и на кой IP адрес. Вариант 1 е на един специфичен IP адрес, вариант 2 е да му кажете на всички IP адреси и вариант 3 е да му кажете на ето и тези специфични IP адреси. Тоест няколко адреси да му кажете. След това от другата страна обаче имате друг казус, където вие искате да се свържете с сървъра и да кажете това ви е веб браузър. Тогава имате активен open, какво означава това? Вашия application казва на кърнела, искам да ми отвориш TCP connection към и този порт, към и това IP. И съответно кърнела вече знае, че трябва да текне някакъв action, то action е да създадем едно IP пакетче, в което да имаме TCP header-че, с което изпращаме информация към другия TCP stack, да му кажем, моля ти се, сега искам да се свържа с теб. Така, имате и някакви, след като вече установим connection, имаме някакви неща, като изпращане на данни, което не е логично, изпращане, получаваме данни. Обаче в изпращането на данните имаме два специфични казуса, които ще разгледаме, като използваме push и urgent флаговете, т.е. push е да кажем на TCP stack, това го изпрати възможно най-скоро, защото първоначалната имплементация казва, това го изпрати веднага. Но това е на този, който изпраща данните. Но текущата имплементация в повечето операционни системи е по-скоро опитай се по-бързо да го изпратиш, а не изпрати го веднага. Просто такъв е казусът след години работа. Urgent пък е много интересно, като го сложите този флаг, това означава, че когато този пакет се пристигне и тук е така, независимо, че в TCP стека на другата машина може да има вече 20, 50, 100 пакета, които чакат да бъдат обработени, да бъдат изпратени към процесчето, с urgent флага ние казваме, не ме интересува тия другите 10, 20, 100 пакета, искам да ги изпреваря с този пакет и само този пакет да отиде към application. Това нещо, най-лесното обяснение за urgent флага е колко пъти на вас ви се е налагал да натиснете Ctrl C. Не исках това, не исках да си спрям всичките файлове, Ctrl C. Или другия казус, Shift и Del и тъкно виждате как се изтриват, натиснали сте Yes и виждате как се изтриват всичките ви файлчета. Натискането с мишката върху бутона Cancel е точно този urgent flag, който ви изпращате. Идеята тук е, когато вие работите с remote desktop, представете си, че натискането на този бутон Cancel е точно изпращането на нов TCP пакет, който има urgent flag и независимо, че в момента вие изпращате информация и изтрие всичките ми файлове, да кажете на отсечната машина, не нямах това предвид Cancel, не мислявай компютъра. Това е идеята на urgent flag. След което имате от другата страна, очевидно, receive state, който вие получавате някаква информация, имаме затваряне, нарочно затваряне и текущ статус на connection. Това ще го разгледаме в повече детайли, ще го разказвам след малко. Да? Един въпрос за urgent пакет. Как ми се може да се направи абюзването на този метод? Ако ми се може да се забрани от страна на... Може да си го забраниш по пътя в някакви файлове, може да го забраниш в хостовете от двете страни, както искаш може да го направиш, но примерно ако го забраниш, нещата точно като Ctrl-C няма да работят. Примерно ако използваш SSH за връзка, SSH application от едната страна, SSH application от другата страна, това ти си в стека. Натискаш Ctrl-C на тази машина и ти забранил urgent-а тук,
Това никога няма да стигне тук. Да, значи не може да се филтрира по никакъв начин. Има други неща, за които трябва да говорим за филтрацията. Нека да разгледаме тях и тогава ще стане малко по-ясно. Някои други въпроси? Тоест, ако нещо е urgent и не минем през Firewall, направо ще се дропи този пакет. Ако ти си имаш това Firewall да дропи TCP пакети, които са с urgent флага дигнат, да. Не, реално това означава обаче, че торът с който ти минава пакетът и чупи на тебе connection, защото това е валиден пакет. Ето няма нищо невалидно, ако разглеждаме само urgent флага. Ще разгледаме и другите флагове след малко, но ако само urgent флага гледа това файл, малко, не малко, а много тъп файл, да? Защо ме върчам, има ли проверка дали е получил пакета и забавя с някакъв начин изобщо? Имаме, да. Нека сега това не е TCP header. Ще разгледаме тези неща сега. Едно по-едно ще ми станат ясно. Така, TCP header е доста по-голям от UDP header. Но имате неща, които са доста общи. Имате source port и destination port, като портовете са ви от 0 до 65535, защото тук имаме 16 бита и 16 бита. Това са ви общо 32 бита, които са запазени за port range. След това имате неща, които вече знаете. Това е headernet. Това е дължина на header само тук. Защо? Защото имате малко специфични специфики, когато говорим за Windows и опциите. Това е тази причина, този хедър е малко не е статик. Не е като, както видяхме, IPv6 се направили статик хедър, за да може по-лесно да се ротира. Така, чексумата е върху хедъра, не върху данните. Съответно, вие си гледате, ето тук от началото от това битче до края на падинга, това е което гледате за чексумата. Така, сега имаме няколко специфични флага, за които сега ще говорим. Това тук са отделни битчета, както виждате. Ето е тук. Така битчета. Нека си гледаме много битчета. Нуличката, цак, единичката. След това тук имаме urgent флага, acknowledge, push, reset, synchronize, fin. Това са ми флагчета. Тия флагчета са много важни и сега ще ги разгледаме в... Ето е тази схема. Тази схема е брутална и се нарича TCP state диаграмата. Тоест, в какъв стейт може да бъде един процес, който работите. Това ще го пресне след малко по-сериозно. Много тъпо, че се вижда синьото. Вие се... Имало? Аз мисля, че нищо не се вижда. Това е синьо. Това е като синьо. Леко синьо се вижда, но... Уау, това е като... Това е много съвсем. Я видим само малко, че това не е окей. Свърнем от това след малко, искам да разгледаме невероятното нещо на вече в Relay Engine. Клиента ми спраща едно пакетче. В това пакетче, както видяхте тук е така, имаме флагчета в TCP header. Тук клиента ни дига едно флагче, т.е. слага единичка на това място. И този флаг, който дига, е Synchronize флаг. Т.е. аз искам да се синхронизирам с теб. Клиента ни избира едно число, числото едно, за неговата посоката към сървъра меседжите. И това ни е числото едно, което избираме. След което сървъра получава този пакет и тя да отговори на този пакет. Когато, като в отговора, вдига два флага. Synchronize и Acknowledge. Ак. Така, имаме син и ак флаговете, както имате, какво е така. Виждате, син, акт. След което виждате, тук имаме sequence номер и този sequence номер е игре. Тоест аз мога да съдва да се избера отново числото 1, но това число 1 няма нищо общо с числото 1, което съм избрал от клиента. Затова, за да ви е по-лесно, нека да покажем, че клиента е започнал с числото 1, а съдва е започнал с числото 100. За да е по-лесно да го разберете това нещо. А в Acknowledger записваме едно число и това е числото, което ни е изпратил клиента
плюс едно. Тоест, това, което ние ще, вържем, ще върнем тук е така, е числото 2, ако ние сме избрали за хикс 1. Ясно ли е това? Така. Съответно имаме един пакет, който има син флага, той отива към сървъра. Втория пакет от сървъра, който има син як флагата, ние акнолиджваме първия и изплащаме синхронизация за нас. При което вече нашия изпращач знае с какъв секвенс да изпраща в неговата си посока, клиента в случая, знае с какъв секвенс номер трябва да започва пакетите му, посока сървър, и знае с какъв секвенс номер очаква сървъра да му върне вече пакетчето. При което е на него нипна каква ще го взема дяволите. И знае с какви номера да ги очаква. Обаче, в този момент и тук е така, сървъра все още не му е потвърдено, че клиента е получил sequence номера за синхронизация с неговия скрипт. Съответно, клиента изпраща още едно пакетче, с което виждате, че имаме само acknowledge вече. Защо нямаме SYNACK? Защото ние вече сме синхронизирали в тази посока. В другата посока също сме синхронизирали. Ние само трябва да acknowledge това, което сървъра ни е изпратил. Не е така. Поради тази причина имаме само вдигнат acknowledgement flag-а и имаме sequence, който е нашия хикс плюс 1, т.е. това тук е 2. И имаме acknowledge на y плюс 1, което ще ни бъде 101. Не, ако 100 ни е изпратил от сървъра, плюс 1, 101. Това стана ли едно? Така, от тук нататък имате два номера, които са много важни. Единият е, тук сме стигнали до числото 2 при клиента, а тук сме стигнали до числото 101 при сървър. И всеки път, когато сървърът трябва да изпрати на клиента някакви данни в посока на сървър клиент, той ще се използва този каунтър и ще го инкризва нататък. При което клиента, когато получи тази информация, трябва да отговори на сървъра: окей, получих ти пакетчето. Клиента на другата страна, също за всяко едно пакетче, тя да получи acknowledgement, че сървърът го е получил. И в двете посоки имате постоянни acknowledgement. Стана ли ясно? За всяка една посока, за всяко едно изпратено пакетче, имате acknowledgement. Така. И реално, ако се забуде acknowledgement, да се праща много сървър. Да, имаш време, за което сървърът ще почака, за да получи acknowledgement. Ако това нещо, ако не получи това acknowledgement, имате reply, при който сървърът ще изпрати наново този пакет. И така, N на брой пъти, като това N, нека да го видим колко е, защото не го помня. И какво сте разваляте нещо? То няма да бъде установен. Аз имам преди да беше да установен, но пак трябва да се прави с тези. Ще стигнем до затварянето, точно започваме тази диаграма. Fin timeout, people are timeout, open timeout. Ние нямаме контрол върху нея. Синсен, това е само върху контракт. Но е. Трябва да го видя, не знам колко е дефолтния. Не имаше една бъде да правя, мисля, че бяха поне 3 да правя преди да се откажеш и някакво време, което беше служи го 60 секунди между пакети, т.е. спрашваш един пакет, чакаш една минута, не си получил, втори пакет, една минута, не си получил, трети пакет, една минута, не си получил, тогава се отказваш, казваш, че не можеш да установиш connection. Другия казус е, не, когато вече работи конечно, нека да разгледаме какво може да се случи. Да? Възможно ли и проблем ли ако тези числа там едно изток, които си бяха оверфолна? Те ще оверфолна, предвид, че са малки числа. Ето е, тези числа са 32 битови числа. И ако предаваш достатъчно много пакети, като се замислите, 32 бита, unsigned int, 4 милиарда е нещо. 4 милиарда не е чак толкова голямо нещо, защото ако трябва да разделим не 4 терабайта, секунда само да видя, че си направя сметката просто,
4 терабайта са 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 милиарда байта, нали така? И това го делим на 1500 байта, което може да е пакет. Добре, 1460. Така. Имаме 2 740 000 пакетчета. Съответно, какво ще ни трябва 4 петабайта, за да мога да ги вътнем? Не би трябвало да е проблем, да. Стигаме това нещо, стигаме това канато и това, което ще се случи, то ще рапне, ще почне от 0. Което не е проблем. Това е просто причина, че останалите неща, като source port destination port, source IP destination IP, би трябвало да останат същите и ти продължаваш с acknowledgement нататък. И сега защо казвам, че това изобщо не е проблем? Защото така е имплементирано TCP. Чисто от security гледна точка имаме следния проблем. Много дълги години се е очаквало, че сиквенс номерата няма да бъдат проблем от гледна точка на сигурността, защото кой ще ги гледа. Обаче имплементациите много дълго време са били всеки нов connection започва с числото 1. Т.е. от сървър страната, от клиент страната започвате с sequence 1 и от сървър страна започвате с sequence 1. Очевидно вече ви знаем. И там бъде 10 атаки, които са много неприятни. Аз ви показах реално ползването на connection-а, ви го показах на демото. Той използва точно този проблем да знаеш, ако знаеш sequence и acknowledgement от номерата, какво ще се случи. И пак ще го разкажа накрая на говоря за атаките на TCP. Обаче казва се, че тъй като това нещо установи, че е проблем, вече нито един TCP стек не имплементира започване на син пакет с sequence 1. Повечето започват с някакво по-голямо рандъм число. И по тази причина нямаш никакви проблеми. Първо той. Това е пакъл от една страна, къде инцитираме оверфлоу, от друга страна ще е същото. Не, не е задължително. Тоест, аз от едната страна мога да си избера число, което започва от 4 милиарда и много бързо да стигна интегера, който може да оверфлоуне, а от другата страна да почва от 1024, където не трябва да извърта 4 милиарда пакета, за да стигне. Да, но искам да кажа, ако сравняваме само хиксовете и само юници. Как така да сравняваме само хиксовете и само юници? Дети числа, защото преда хикс плюс едно, той казва, че те си една хиксовете и при двата ще оверфлоунат. Ама няма... И двете могат да оверфлоунат, защото... Няма никакъв проблем да оверфлоунат, защото каунтъра за клонжната ти стои от едната страна, каунтъра за sequence-а ти от... Тези два каунтъра са ти отделни неща. Те нямат връзка един с друг, освен когато разглеждаш дали това ти е валиден TCP connection. Няма за един connection, те сами един с друг, нямат връзка, освен да го дефинират. Но ако оверфлоу на единия, по никакъв начин не оверфлоу на другия. Не си влияе. И не е гарантирано, че ще се случи. Не. Това, за което говориш, е, че ще оверфлоуне и на единия application fixer, и на другия application fixer, защото са разни. Да, те ще оверфлоуват, но това няма никакво. Те... Добре. Тук говорим за оверфлоу, пък аз си мисля за рапа работа. Мислете го така. 4 милиарда е нещо, стига го и започва да бъде от 0. И продължава да бъде от 0. Важното тук е, че аз като говоря с вас, аз ви казвам, изпращам ти пакет 4 милиарда и еди какво си. И това е последното число от интеджер, 32-битови интеджер, не така. И вие ми връщате 0. Аз знам, защото очаквам 0, не, аз знам, че ще изпратя последното число. Очаквам 0 от вас. Ако вие ми върнете отново 4 милиарда на последното число, това е проблем. Защото все едно не съм минал на следващия пакет, разбирате? Да, да. Абсолютно също важи за acknowledgement номерата в другата посока. Ако ви да започват рано голямо число пакетите, да. Ако подслушаме достатъчно много пакети, ние ще разберем... Ти трябва само един да подслушаш. Да, дори. Не ти трябва много, трябва да ти. Това срамно никакво... Никакво security не носи, да. Но на практика повечето апликейшени разчитат, ще се знаете, но те разчитат на това вие да имате на това, че по средата няма никой. Тоест много от апликейшените
разчитат на сигурността на това, че е трудно да геснеш starting sequence номера или starting acknowledgement номера. Ясно ли? Което е проблемто е просто, че ще стигнем до тази математика с ID-тата и ще забележите, че не е чак толкова трудно да геснеш тия пакети. Окей, други въпроси в тази посока? Само да видя как сме за времето има. Еми започваме да разглеждаме откъде на къде отиваме. Значи, имаме closed и listening state. Тръгваме от тия две неща. Само трябва да тръгна добре. Ето има нашия клиент тук. Това е с синичко, това е с червеничко. Този тук беше listen. Този тук ни е този, който отваря в момента. Както виждате, той транзишнва от closed към Active Open, което означава, че ние създаваме TCP пакет с SYN флаг вдигнат в него. След което ние имаме Listening страната, минава, както виждате, от Listening в SYN Receive. Получил се от SYN. Съответно, тук е това, което се случи, че ние трябва да не получили сме SYN, изплащаме Acknowledgement. Е следващото нещо. При което нашия, като получи сина, минава в Established State, т.е. второто пакетче, минава в Established State. При което този тук все още не е в Established State, защото ние тук сме изпратили Acknowledgement на неговия син пакет, не така, защото той е изпратил сина, не, на неговия сина изпратил Acknowledgement, за да ви е по-ясно. След като получи този сина, той влиза в State Established. Тоест вече и двата процеса от Closed и Listening State са стигнали до Established State. И тук някакви въпроси. Това беше TCP Freeway Handshake. Синак ли казах? Да, Синак. Synchronized Acknowledge. Съжалявам, много пъти съм ги ползвал тия и навсякъде се написа Синак. Синак, ако го чувате като една дума, мислете за двата плана. Yeah. Сега имаме следващия статус, в който ние искаме да затворим нашия connection. Но тук някакви въпроси? Други? Добре. Connection closer е почти същото като freeway handshake, обаче freeway потвърждаваме, че искаме да затворим connection. Нашия клиент изпраща пакет с съответния sequence. Например, е стигнал, той беше тръгнал от 1, да кажем, че е стигнал до 2001, съответно си изпраща sequence ID 2001, обаче единственият флаг, който е дигнат тук, вече не е SYN, не е ACK, а е дигнат само FIN флага, с което казваме Finalize на connection. Това е последният пакет, който искам да ти изпратя. При което съм да казвам много добре, казваме 2002, защото ние сме изпратили 2001, така казваме 2002. Казвам поредния номер на сървъра и казвам добре, затварям connection, finalizвам connection, acknowledge, че затваряш connection към мен. При което тук вече имаме само един финален, който няма фин, както виждате, и acknowledgement само на този пакет, който ни е изпратил сървъра. Това е ясно. Защо имаме това казус? Защото е напълно валиден use case. Вие да отворите TCP Bidirectional Connection и да затворите едната на страна. Така, връщаме се пак на Established State тук. Искаме да го затворим. В момента клиента, синичкото, изпраща FIN пакетче. Отива на FIN 1. Ето е тук е така. FIN Wait 1. Така, след което нашия сървър отива на Cold Wait нагоре. Защото той е получил FIN пакет и изпраща Acknowledgement, съответно отива тук. При което нашия клиент долу, гледаме, тук, той получава този Acknowledgement и изпраща Acknowledgement на фина, който ние тук е така ще изпратим. Хоп, отиваме в FinWay 2. Така. След което нашия клиент вече затваря connection-а, тук е така. И тук имаме сървърчето, отива на клиента ни отива на таймлейта, сървърчето ни отива в closed state,
е този тук, след като мине time waited, затваря connection. Това нещо е или като изчака на някакво време, или ако ни е дошъл в Knowledge Map. Така. Някакви въпроси тук? Добре. Важните неща да отбележим. Имате три таймера на клиента и тук имате един таймер на сървър. Ще ги върнем тук е така. Първият е, ние изплащаме тук едно пакетче. Но това е TCP пакетче. То трябва да получи acknowledgement. Съответно имаме тайм там. И когато изпратим този пакет, ние сме го изпратили, обаче не знаем дали го е получил сървъра. Съответно ние не можем да влезем веднага в Finway. И затова, т.е. да кажем, че веднага затваряме. Затова ние си чакаме да ни се потвърди, че затваряме. След което ние тук е така, казваме, ние да сме го получили това нещо. Т.е. ето е тук е така. Минаваме от... когато изпратим фин пакета, минаваме веднага в Finway. След което обаче минаваме на втори Finway, тук е така. Защо? Защото ние изплащаме пакетче. Ама може след малко сървър да ни изплати още веднъж този пакет и да кажем, аз не съм го получил това. Ние трябва, TCP state ни трябва да... Ние трябва да имаме все още state за това connection, за да може да му отговорим правилно. Иначе ако ние директно изтрием TCP state-а си в този момент, тук е така, което на практика е невалиден TCP, не half cost connection се получава, тогава имате ситуация, в която сървър много по-дълго време ще му отнеме да се затвори connection, защото той ще изплаща ето пакет насам. Няма да получава connection, ще му мине времето за изчакване, ще изплати на новото пакет. Няма да бъде отговорен. Или ще му се бъде отговорен направо с reset пакет, защото няма от другата страна нищо. Но е напълно възможно някой просто да фаерволне в този момент, след като изплатите този пакет, някой да фаерволне сървъра. И така да го фаерволне, че на всеки един пакет, който пристигне за този порт, да не се отговаря изобщо. Не да се изплаща ICMP 10, а да не се изплаща пакет изобщо. Така, съответно, това ни е тук втория Finway, в който ние влизаме. И имаме... Само... Защо? Да, това е клиента. Тук е много чувство, че нещо на бъдка в тази схема. Защото таймуейта от другата страна също. Добре. Нататък има възможност едновременно клиента е не, два хоста едновременно да отворят конекции към себе си. Тоест в един и същ момент да се случи това нещо. Имате възможност, както казах, да направите едностранно затваряне, когато искате само да получавате информация, без да изпращате. Това е валиден казус. И това time-wait състояние е понякога минути. Ето тук... Фин тайм-аута ви е 60 секунди. Къде е? Да. Значи... Не помня в момента, трябва да проведа документацията, за да кажа кое кое беше. Но това са натиските да правите. Най-вероятно за Open ви е 15, а за Close да ви е 3, ама може и да продължа в момента. Но идеята е, че имате много детайли. Всеки един с тайм-аут между 30 и 60 секунди, по някои пъти повече, зависи как виждате, това са тунинг настройки. Т.е. аз мога да си настроя на една секунда, мога да си настроя на 5 минути тия тайм-аути. Съответно, тайм-аута по броя трансмитър означава колко дълго време вие ще държите стейта за този connection, който стейт пак припомняме source IP адрес 32 байта, бита. След това source port 16 бита, след това destination IP адрес 32 бита, плюс destination port 16 бита. Имате 96
96 бита, които трябва да държите за един connection, без да броим нещата, които вече разгледахме в TCP header-а. Без да броим нещата, които са sequence домената и acknowledge mode домената, които също трябва да пазят, които са още 64 бита. За всеки един connection. Тоест на вас трябват 128, 32, 150 бита за всеки един connection, който държите минимум. Така. Това е абсолютно минимум. Другото нещо е, че имате пакетче, което е TCP пакет, който може да удигнете reset флага. С reset флага обикновено се отговаря, когато се прави active open, т.е. клиента изпраща към сървъра някаква информация, SYN пакет, и в този от същата страна нямаме на този порт някой в passive open, т.е. listening state, сървър, който да му отговори, то това TCP стека отговаря на клиента изпращача с TCP пакет, който има само reset флага DIN. Така, в този reset TCP header трябва да имате sequence номер backnov и random от страна на сървъра и трябва да имате acknowledgement номер хикс плюс едно, това, което са ви изпратили плюс едно, за да може да acknowledgement, да покажете на клиента, че вие изпращате пакет от неговия, от това, което той иска. Сега това е, когато нямате отворен код. Когато имате отворен connection, т.е. вече минал е freeway handshake-а, всяка една от страните може да каже, аз искам да забравя за connection, и съвсем стандартно нещо, то вие бихте минали с стандартния calls, fin, така нататък, затваряте соката и се изпраща fin пакет, finag и ак пакет. Обаче може да направите и следното нещо. Може по средата на комуникацията едната страна да е изчезнала. Няма значение дали това е клиента или сървъра. Едната страна да е изчезнала. Когато това нещо се случи, TCP стека на съответната машина. Когато получи пакет за този connection, за тази TCP сесия, вие трябва да той трябва да изпрати reset пакет на отсрещната страна, за да може от срещната страна да не пращате ретрай, защото няма смисъл, не, очевидно, ако да кажем сървърът умря, то апликейшнът, който веб сървърът умря, то това, което трябва да се случи е TCP стека на машината сървъра, на който е работил веб сървъра, да изплати reset пакет към клиента, да му каже няма нужда да го пращаш повече, защото тук няма никой, не приключвам connection. Това е, как да кажем, информираме клиента, просто че няма нужда повече да плаща пакети. Това очевидно може да бъде абюзнато, ако знаете sequence номерата. И това е, което се използва за TCP kill командата. TCP kill командата точно това прави. Взима едно пакетче, анализира TCP header-а и за това пакетче изпраща reset пакет на другата посока. Да? Какво ще стане, ако на това пакетче, което се прехвали, да не сме неговия номер, номерче, обаче, през това време се пратят други пакети. Тоест, ние пращаме номерче за стар пакет сега. Тоест, вече... Да кажем, ние сме мен да мидъл, хвадаме с него, обаче вече не се сравнили още. Ами, в тази ситуация просто няма нищо да се случи, защото този out of order е стигнал. И ако имаме acknowledged-нати следващи пакети, то ще бъде дропнат. Това е идеята на out of order работа на TCP, тези sequence номера ви трябва, за да може да подредите пакетите, защото пакетите могат да дойдат във всяка подредба, не? Така ви казвам. Сега идеята е TCP да може да ги подреди и затова имате тези sequence номера, да можете да знаете кой пакет след кой е. Ако ти си приел дори един пакет нов, за който имаш acknowledgement, то всички по-стари, които пристигнат, се броят като duplicates и се дропят директно. Обаче, ако получиш такъв в бъдещето, то тогава просто трябва да изчакаш да стигнеш до там. Тоест, ако получиш такъв, който е в миналото на sequence-а, той ще бъде дропнат. Но ако получиш такъв, който е в миналото, то трябва да го изфишираш.
не да, да ти е в буферите, за да може да реасендваш, не да събереш банер дейката, която имаш в предните. Първо трябва да отпредите, след това ще му обработиш него. Тоест, идеята е, че ако ти си изпратил някакъв ресет пакет за бъдещето, той трябва да бъде в един диапазон, малко ще си говорим за Windows, в този диапазон, ако ти, ако го оцелиш, реално няма никакъв проблем да дропиш connection-а, просто application ще си получи всички пакети до този момент във времето, след което ще му бъде дропнат connection. Да, след това всъщност този истинския клиент няма да знае, че има този пакет и ще прави със естествено след едно номерство на запазване. Не, след това, след обработването на този пакет, ако ресета идва от страна на сървъра, но не в бъдещето, клиента, когато стигне до този пакет вече, ще си затвори connection-а и повече няма да изпраща никакви пакети. Защото няма как какъвто и да е пакет. Защото... Как така, какъвто и да е. То трябва да бъде TCP с точно този sequence номер, с точно този номер. Да, да, така важно да не е ресет. Ако не е ресет, то тогава идеята е, че ти си буферираш тези пакети в клиентския TCP стек до момента, в който може да реасембълнеш дейтата и да я дадеш на application. Ама няма как на момент да се разменят. Защото единия знае, че единия е получил пакет, другия не го е пратил. Единия ще го приложи едно по-късно, за да се качи към. Ще го приложи само, ако всичките пакети са дошли. Нека да стигнем до Windows. Може, така е малко трудно да ви го обясня, без да знаете какво е Windows Scaling. Така, други въпроси за това нещо, за sequence номерата? Добре. Initial sequence номера ви е много важно да бъде рандом. Проблема обаче е, че 32 битов. Тоест не е много голямо числото. Трябва да ви е рандъм, защото ако го знаете, очевидно това с ресета е голям проблем. Второто важно нещо е, че ако всеки път го знаете, реално не само, че може да ви се ресетне connection, а някой може да установи connection с вас, без реално да вие да му знаете IP адреса. Защо? Защото вие ще изпращате TCP SYN пакет, не е така. Спуфате обаче с OSS-а. Избираме си някакъв IP адрес 12.12.12.1. Това ни е нашия IP адрес. Той не е при нас, не е на нашия компютър. Ние изпращаме TCP пакет с sequence 1 от нашата страна от клиента. И ако сървъра знаем, че той ще отговори с SYN адрес, с SYN initial sequence number, който е едно, то ние, за да може да затворим този connection на сървъра, само трябва да изпратим от 12.12.12.1 със съответния същия порт с sequence номер 2 от наша страна и acknowledgement номер 2 от наша страна. Един пакет към отсрещната страна и отсрещния сървър вече ще има three-way handshake, който е завършен. И в този фрилай хендшейк той ще му държи ресурси, т.е. ние 150 байта, бита, за които ви говорих, ще си държи в паметта на кърнела, само за този connection. Но аз мога да си спуфя колко чистам такива адреси и портове. Такъв физически, не е модул да стане този клиент 12.12.12.1, никога не е правил тия реквести. Обаче сървър да си мисли, че са дошли точно заради това, че initial sequence номера, с който той отговаря, е well-known преди това, това става голям проблем. Защото ние можем да отворим много TCP конекции от IP, което той няма как да го намери. Това IP никога няма да отваря конекции към него. Ясно? Един въпрос, защо изобщо се приемат да има TCP пакети с нова комична номер и въобще някакъв номер, който е в бъдещето? Това... След като ти си установил connection-а, това за бъдещето става ясно, като си говорим за Windows. Преди да си установил connection-а, такова нещо като пакет в бъдещето не съществува, защото вие нямате все още номера, с които да започнете sequence-а на пакети в посока от сървъра към клиента или от, или от клиента към сървъра. Така. Сега, ето и тук е така се обяснява точно идеята за initial sequence number и final sequence number, за който си говорихме. Тоест, initial sequence number, ако почва с един номер, някъде тук е така да кажем 2 милиона и нещо от
където каше на 3 милиарда и нещо от интиджера. Той ще стигне до нулата и ще мине през нулата и ще стигне до последната точка, което е Final Sequence Number, последният номер, който имаме в нашия connection. Абсолютно никакъв проблем не е това нещо да се извърти N на брой пъти. То е просто причина, че ние просто минаваме през нулата. То не е от 0 до... не е като линия от 0 до 30 см. А е... точно е тази окръжност, която... не, това не е 30 см. Това е една окръжност, по която ние се въртим и ракваме няколко пъти, колкото пъти ни трябва този интиджер. Ясно? Така. Това ще се върнем след почивката за него. Да, той ние трябва да направим почивка. Добре, аз за фол контрол.